Добро утро! Вие сте с Хелти Морнинг по единствената здравна телевизия в българския ефир Код Хелт ТВ. Здравейте от мен! Днешният ни гост е доктор Анета Костурска, акушер гинеколог. Тя завършва медицина в Плевен, получава специалност акушер гинеколог, а по-късно и специалност онкология. Специалист е по колпоскопия, детски гинеколог, ултразвукова диагностика и други работи в университетска болница Лозенец и е преподавател към медицинския факултет в Софийския университет. Здравейте, доктор Костурска. Здравейте. Здравейте. Добре дошли в Healthy Morning. Как сте? Благодаря. Добре. Срещнахте ли се с COVID? Разбира се. Разбира ли се вече? Доста ами хора, като се че ли минаха през това Защото заболев... ние на първа линия. И а, не се разбира от кой се заразяваш тъй като има период, в който нямаш никакви симптоми. Мен ме хванаха с положителен тест на заболекар. Без да имам никакви оплаквания, да. Този антигенния тест, който е. След това, защото работя в родилно отделение, трябваше да се направя ПСР, всичко да бъде точно. И на третия ден започнаха оплакванията. Децата ми всичките са болни, но не от мен, слава Богу. Но на внуците им нищо им няма. Как явно децата. На, вас? на мене имах много силни болки по мускулите, много, малка температура. А, кашлях малко, но имам колеги, които доста тежко го изкарах. Лежаха в болници. Аз вкъщи карантинизираха ме, стоях 14 дена, направиха ми тест, отрицателен излезе и пършнах работа. Как върви в тази обстановка преподавателската ви дейност в медицинския Студенти, факултет? Студенти нямаме. Лекциите им преподава, преподават онлайн, а, практическите упражнения сега може би след нова година да ги а, възобновим, защото а, медицина Практически няма как да се учи онлайн. Не се ли м приближи до болния, не го ли прегледа, няма ли контакт с него да го разпита? Няма как. Не може онлайн медицина да се учи. А работата ви в болниците затруднили се много? Не, тя си вървеше. Жената трябва да ражда, няма как. А плановите а, а, манипулации отпаднаха. Наблюдавате ли, както се говори, че има бейби бум? да, увеличиха се ражданията значително. Ами, двойката има възможност да прави и бебета. Това С... ли е причината? И защо точно в момента бейби бум от кога горе да го дълго наблюдавате? Не, не сме правили такава статистика. Това е общо мнение, което се създава. И да, сидат си във къщи, любят се и създават деца. Това е един положителен резултат от първото затваряне, може би. Това е нещо, да. <сълт> Като Нека. казвате, жените трябва да раждат, жените трябва да ходят и на профилактични прегледи. В тази връзка, колко важна е профилактиката за женското здраве? Изключително е важна и по-добре да се дадат пари за профилактика, отколкото после, когато се разболее жената за скъпо струващо лечение. На времето, в 70-те години, е имало скрининг, който е държавна политика и всички жени на 30 годишна възраст са преглеждане. Даже са им спирали заплатите, за да ги прегледат. След това тази политика, този скрининг, отпада и от последно място по рак на шийката на матката сме станали на първо място. В момента сме на първо място по първо... рак на шийката диагноз. на матката, да. А най-често жената боледува от рак на гърдата. Рака на гърдата и рака на шийката на матката са раци с бавен ход. Ицито на маската и прегледите на гърдите го хващат на време. Защото специално за шийката на матката от 3 до 7 години минават от инфекцията с папилома вирус през 3 предракови състояния, тогава рак. Когато се ликува. До когато се ликува. Заради настоящата ситуация отменят от ли се е доста профилактични прегледи? Какво... Жените се страхуват да ходят да се преглеждат, защото ще имат контакти с други жени. Намаляха доста прегледите. И това обаче едва ли ще се отрази толкова много на, развитието на, на заболяванията, според мене. Защото жена, която държи на своето здраве, тя ходи и се преглежда ще намери начин къде, с по-малко контакти, след предварителна оговорка, за час да не се събират една до друга, да може да си е, знае в колко че се да отиде и да я прегледат. И така, за да няма контакт. Колко често трябва да се преглеждаме, за да предотвратим последващи осложнения, дори ако нямаме никакви симптоми на проблем? Един път годишно е достатъчно да бъде прегледана на жената, специално за рака на шийката на матката, а и за гърдата също. А, ако вече се открие някакъв проблем, тогава лекара преценява колко често да си вика пациентката. Доктор Костурска, вие споменахте папилома вируса. Това е причината в почти 100% от случаите. Не, почти 100%, над 90%. 90%. Има рак на шийката на матката, който не е от папилома вирус който е изключително злокачествен, с много бърз ход, който лечението е случайно. А, случайно откриване и лечението е рядко успешно. А тогава каква е причината, ако не е този папилома вирус? Причината за раковите заболявания е а, на някои е открита, както на шийката на матката, на другите се работи, за да се разбере каква е. Но тези малките проценти за рак на шийката на матката се работи по техни каква е причината? Но няма да я открият. Можете ли да ни разкажете малко повече за рака на шийката на матката? В последните години има ли достатъчно изследвания върху него и достатъчно иновации, така че да бъде лечим във все повече стадии? Лечиме рака на шийката на матката, когато се хване до инвазивния стадий на, на рак. Не е лошо да поговорим за папилома вирус, който е причина за рак на шийката на матката над 70%. Този вирус а, са 100 подвида. Не всички обаче правят рак на шийката на матката. Има така наречени онкогенни типове. Но се прави и типизация на този, кой тип точно е от тази жена. И, а, Профилактиката на, на шийката на матката е да го хванеш преди да стане инвазивен рак. Мъжът го носи вируса, влиза в здравата клетка на шийката на матката на жената, в плоския епител и я превръща в ракова. Оттам нататък а, имунитета на, на организма на жената разбира, че това не е негова клетка. Тя вече е ракова и отива и я унищожава. Раковата клетка се размножава, имунитета я унищожава. Тази борба, дали ще се развие рак или не, е дълъг процес. Целта на цитонамаската да го хване, когато е пред рак, когато се лекува. А в зависимост от имунитета, жената ще се разболее или ще се самооздрави. Папилома вирус не се лекува, той се самоизлекува организма го само излекува. Или вече ако има процес, се правят малки или по-големи операции, за да се отстрани болното място, и ако се нуждае нататък да и се направи лъч терапия и т.н. Сега съобщават, че 80% от жените се срещаме с този папилома вирус. 80% е много голям процент. Само, че от тези 80% само 10% се разболяват. 80% се самоизликуват за винаги, то 100%, по-рано знаехме, че един път минали вируса през жената, рано или късно, в зависимост от имунитета, тя ще се разболява от рак на шийката на матката. Не, сега е установено, че тя се самоизликува 100% за винаги. 80% от жените. От тези, от тези 80% да. се самоизликуват. А, то, това е много висок процент на жени, които се срещат с папиломавирус да. в някакъв момент от живота. Да. Се може ли единствено цито на маската да установи това, да. че има такъв вирус? Значи, на цито на маската още жената не е болна. Се виждат едни клетки, които се казват койлоцити, с шипчета клетки и други клетки с две ядра. Които клетки има ли ги в на маската, това означава, че жената има папилома вирус. Но тя не е болна. Просто а, ние знаем, че тази жена е има среща с папилома вирус. Тогава има смисъл да се типизира вируса, да се знае кой от типовете, защото ако не е онкогенен, нищо. Онкогенен ли е, вече трябва да се а, лекува жената дават и се а, та, лекарства за повишаване на имунитета. А, ръководи се за да слага презерватив, да ни го връща мъжа и защото мъжа ще се самоизликува в 80%, тя ще му го върне. Тя ще се самоизликува, той ще и го върне. Пинг-понг инфекция. Слага се презерватив да се прекъсне срещата между а, и рецидива с папилома вирус, работи се за имунитета и я е извикваш през период от време, за да прецениш дали се разболява или се самоизлекува. Само по -полв път ли се предава да. този вирус? Презерватива го пази. При гинекологичен преглед не можем да се разболееме от вирус. Ръкавиците и там. Нямаме среща точно с него. Само по полов пъта. мъжете разболяват ли се заради да, този Да, много, много малък процент мъжете се разболяват от рак на пениса, който за тяхно щастие обаче пениса е навън. Мъжа го вижда, то започва като а, скалички с остри връхчета, казва се кондиломи. Мъжи се обръща към доктор, кондиломите се горят, работи се за имунитета. У мъжа също може да се направи типизация на вирус. С една чечица, както знаете на цитонамаската у жената, де се взема. Се взема от главата на пениса, там където свършва и почва тялото на пениса. Се вземат клетки, на които им се прави ДНК анализ и се вижда има ли този мъж папилома вирус, няма ли и кой тип е. А, всички дами знаем, че при цитона маска има групи, които да. излизат като резултат. Uh -huh. До коя група можем да сме спокойни, че няма наличие на такъв папиломавирус да. или Значи няма първата група, която е нормална, много грешно жените имат информация, че втората група е нормална жена, която води полу-живот, може да не. Значи първа група трябва да има жената цитонаманска първо римско. Втората група е групата на леко възпаление. Най-често гъбички, микроорганизми и, а, и други възпаления, което дава втора група. В този случай трябва да се взема микробиологично изследване, да се вземе а, а, какъв е микроба и с какво да се лекува. Има още три микроба хламидия, микоплазма, ореплазма сте чули сигурно. Тези микроби обикновената микробиология не ги хваща, но се прави ДНК анализ, подобен на папилома вирус, за да се види а, дали има жената тези три микроба. И те обикновената микробиология не ги хваща, защото живеят в клетките на човека. И а, не могат, обикновената микробиология не може да ги хване. Трета А-група а, е групата на по-тежко възпаление, но не е групата на предрак. Когато има трета А-група, жената отново се а, а, ликува противовъзпалително и трябва да се наблюдава да се а, изчисти третата група, да стане първа група. Пак противовъзпалително. И трета Б група, вече е групата на предрака на шийката на матката. Четвърта и пета група са групата на раците. Има ли някаква зависимост в това на колко години е жената? По-често, по по-рядко предразположени жени? Да, към, значи младата заболяване? жена, о младата жена се търсят предракови състояния. У възрастната жената, и като имунитета се по-нисък става, у възрастната жена вече е рак. И още нещо много важно. Вие казвате само по полов път, но все пак има ли някакво генетично наследяване? Да. По-често предразположени да. Ли са дами, чието майки или баби имат такъв проблем? Но не е от рак на шийката на матката само. Има генетично предразположение към заболяване рак. Разбирате ли? Не. Шийката на матката не е наследствен на рак, защото е полова инфекция. А рака на гърдата, рака на яйчниците, рака на вътрешната повърхност на матката са наследствени раци. Води ли се статистика за дамите, които имат такива проблеми? Вие казвате, че един голям процент се сблъскват с папилома вируса, да. но жените, които действително заболяват от рак на шийката на матката и за съжаление тези, при които има летален изход. Не бива жена да умира от рак на шийката на матката, защото ви казах и от гърдата, защото ви казах, че е бавен ход и се хваща на време. Жена загинала от рак на шийката на матката, ако е от плоскоклетъчен, който е от папилома вирус, или не е преглеждана, или е пропусната. А води ли се статистика, някакъв регистър? Да. Има Бъкария? раков регистър в онкологията, има специалисти, които се занимават с това нещо. Значи, а, а, хиляда жени годишно се разболяват от рак на шийката на матката, 300 от тях умират, да, всяка година, заради тази въпросна цитонамазка. маска. И... Рака на гърдата води а, първенството в кавички. 4000 годишно жени се разболяват от рак на, ший... на... гърдата. За мъжете, ако те интересува, а белия дроб сте на първо място, 4000 мъже боледуват годишно. Ние, ние жените, а, сме много по-назад. Доктор Костурска, държавата прави ли достатъчно разяснителни кампании по... Специално Въпрос, за шийката на матката? Ви? Не. И много ми е било чудно, жената се преглежда гърдата, защото непрекъснато тръбят по телевизора... За рака на гърдата, за лечението, а за шийката на матката като че ли малко говорим. А, и, а гърдата е добър орган за преглед, защото е под кож, кожна. Гърдата е кожа. А шийката на матката е скрита и тя не може да се оглежда, не може да се преглежда. И за това. И все пак, има ли профилактика, която можем да си правим? Така, че да се предпазваме, дори без да имаме никакъв проблем, дори да сме първа група на маска. Нещо, с което можем да сме сигурни, че. Сигурни? Не. Сигурни? Не, но все не. пак. Ако жената редовно се преглежда, един път в годината е да се взема цитуна маска и прегледи на гърдите има безвреден метод ехографски, а не мамография, която е за по-възрастните жени, тези раци не трябва да ни хващат. Други има, които са на черния дроб, на панкреаса. Това е съдба. След е, кратка пауза, Хилти Морнинг ще продължи с нашата гостенка доктора Нета Костурска. Останете с нас.